Официалният Twitter акаунт на Либийската национална армия MLNA публикува множество записи на разпити на терористи, идващи от Сирия, които са били вербувани от турците и изпратени на война в Либия, на страната на правителството на националното съгласие. Авторите на канала отбелязват във всеки пост ООН и Съвета за сигурност на ООН, чиято цел е да подкрепят и укрепват международният мир и сигурност. Но отговор от институциите няма. А Анкара продължава да нарушава ембаргото на ООН за оръжие и снабдява правителството на националното съгласие с наемници и военна техника. По време на разпита, вербуваният от турците Мустафа Рашид Ибн Файсал разказва, че се е сражавал с кюрдите в град Африн, отново заради турците. Вторият път е бил изпратен в Либия, където и е бил арестуван. Арестантът разказва: бях вербуван от турските войници, по-точно офицери. Те оказват натиск върху сирийците. Много от нас бягат и не искат да се бият в Сирия. Хванати са и им предлагат 3-месечни договори с месечни заплащания от 2000 долара, след което обещават да се върнем от дома. Мнозина знаеха, че това е измама и избягаха. Те знаеха репутацията на терористите от правителството на националното съгласие. Мустафа разказва подробно как е стигнал до Либия. Поради заплахата от разпространението на коронавируса, въздушното движение бе преустановено, но Турция е изпратила бойците през своята територия. Турските войници ни транспортираха с автобус от Хаверкилис до Газиентеп, а от Газиентеп полетяхме в малък граждански самолет за Истанбул. Оттам с голям пътнически полет стигнахме до Либия. Кацнахме на летище Мисурата. Видях как в самолета се натоварват черни чанти и раници. След пристигането си, турците доставят тези труби до позициите, заети от бойците от правителството на националното съгласие. След това ни откараха с автобус до Абу Салим. Аз съм тук от 27 дни. Нямам сирийски паспорт. Просто попълнихме формулярите, които турците взеха. Не съм получавал заплата. Оплаква се сириецът. Той обвинява турския президент за всичко. Нашите братя, либийците, защитават земята си от терористи и чужденци. Не идвайте тук. Ердоган е експлоататор на нашия регион. Мръсно куче, мерзавец, лъжец. Не го слушайте и не идвайте тук. По-добре е да умреш в родината, отколкото да се биеш в чужда земя. Кълна се, че Ердоган е куче. По негово нареждане, турците ни принуждават да умрем на чужда земя, разказва още арестуваният.